но пък показва в рамките на тази годишните евротурнири, че е физически доста добре подготвен. Цяла редица пред негови мачове играха и издържаха. Така че в това отношение не би трябвало да има проблем. 6 на 8. Малко неприятно дойде това задължително прекъсване, точно в момента, в който на нашия отбор му спореша, поляците бъркаха и видяхте колко спокойно отиграха след прекъсването, но такива са правилата, няма как да го избегнем. 6 на 8. Михал Чиак и той рискува от начален удар, но и той много далеч от истината прати топката в средата на мрежата. Damn it.
добра преднина, 5 точки. Да видим само дали ще успеем да се съсредоточим, когато посрещаме и организираме своето нападение. Точка за поляците в мрежата, такова мейл, 10 на 14. Сигурен в своето отиграване, беше оставен адресно за това. Не трябва лесно да даваме точки, защото виждаме с каква трудност ги събираме, вече внимателно е в изпълнението на сервиза. А Ники Иванов отново да избра мейл в тази ситуация, но не сбърка втория път. 15 на 10. Това за един разпредел даде да си поправи грешката на палата. По този начин му връща самочувството. И право Ники Иванов успя да възвърне самочувството на Мел. Отново спаси правилно добре в задно поле и все пак 11 точка за поляците, 11 на 15, след като следателят номер 16, Михал Ручиак, без много сила реализира. Той по принцип разчита повече на техниката. Виждате, че съвсем нисичък и не впечатляваш, но играе спокойно и самоуверен. 15 на 11 и 12 на 15. Аз не преценихме добре тази топка. Оставихме Войчев Кърнерчев да направи точка директно от начален удар. Три точки е премината ни, след като бе 5. Невероятно поляците успяха да върнат тази топка, а нашите не се разбраха по наистина елементарен начин. Няма как по друг начин да го опишем. Сблъскаха се и топката бе задържана, което бе отчетено от рефера като грешка. 13 на 15. Доста лесни точки дадахме в този момент. Има някакво успокоение в нашия отбор. Това не е игната, която давахме до сега. Някъде ни помогна, защото точно в този момент пък ние бяхме в криза. И този гейм до някъде прилича на предишния. 16 на 14 бе в същата фаза на първата част резултата. Сега водим с точка повече. Дано не се стигне до тези драми, които имаше в първата част, но пък нямаме нищо против изхода да е подобен. Може би изпуснахме момента да решим този гейм. Направихме наистина някои грешки, но все още запазваме аванс, който ни поставя в добри позиции преди края на втората част. Ако някой е очаквал, че матчът ще бъде лек, въобще няма да бъде. Вече нивото на състезателите и на отборите е доста високо. Има борба за всяка една точка. И до края на матча, до последната точка, ще бъде така напрежение. Борба за всяка точка на приливи и отливи. Хубав и интересен матч. Интересен за публиката, интересен за сигурно и за зрителите. Така че очаквайте още голям спектакъл. 16 на 13. Теодор Тодоров на начален удар. ЦСКА води с 1 на 0. Тази топка бе добра. Поляците гледат укорително към лайсмена, но съдията на стола директно показа точка за ЦСКА. Дори той видя, че топката е в полето. До коста линията, тук се вижда от нашата метод. Ние сме на идеалната ситуация, т.е. позиция, за да ви кажем, че наистина Серим се бе добър. 14 на 17. Резервен състезател Доминик Вичак, който влезе като смяна на играча с номер 7, който някакви пъти не успя в атака. Но пък и ние не
се ориентирахме тук и Вичак бе на път да направи грешка, атакува в мрежата, но нашия отбор не осъзна, че топката отива в неговото поле и тайм-аут за Саши Попров при 17 на 15. Много точно стимане на почивка в страна на Саши Попров. Виждаме в няколко случая ситуации, в които ние не се ориентираме, а са топките леки. Това означава, че има лек спад на вниманието от страна на нашия отбор. Нормално е Сашо да вземе една почивка, да се разучи максимално целият отбор за края на този втори гейм. Да, Сашо Попов е млад на години, но вече доста време треньор. И добре може да си направи сметката, че все пак му става и още едно прекъсване, ако иска по някакъв начин да манипулира развитието на игрището малко по-късно. А този момент бе идеален, за да се фокусират нашите. 17 на 15. Усилен сервис на Вичак. Страхотна атака на Портуондо с невероятна сила. Сякаш нямаше бог срещу себе си, а бяха двама колядците. Много добро изпълнение. Посрещат един тежък сервис. След това отиде в зона 4 да отиграе по диагонала. Ето може да се каже, че изпълнението беше доста трудно. Стопката не успя да я дигне от пода. 16 на 18. Но ние всъщност от такава размяна на точки имаме изгода, тъй като водим. И ако посрещаме добре и реализираме собствените си нападения, успешен край. Грешка на Михал Ручияк, който по абсолютно същия начин сбърка и предишния сервис, който изпълни. 19 на 16. Портон. Решаваща грешка. Но и тя беше до голяма степен предизвикана от сервиса на Портуондо. Тайм-аут за Стелмах. Втория му в гейма. А ние се насочваме към заключителните точки на този гейм с една добра преднина. Това, което направихме последното разиграване, бе благодарение, пак казвам, и на добрия сервис. Просто Загумни бе измъчен, той подаде на Вичак, но и неговата топка не бе удобна, съответно пратя във фаул. Nice and advice.
деца като от най-добрите си години. Ники Иванов сега на начало на 20-18. Играем за тази точка и дори ще нападаме чрез Мейо. И още едно спасяване. Поляците са за ход. Браво на нашите. Загубихме това разиграване, но накарате поляците да се измъчат за тази 19-та точка. И виждате аплодисментите, чувате по-скоро аплодисментите на залата, които се радват на всеобъйността на своите любимци. 22-19. И Тине Урнаут, който имаше доста колебания в началото на втория ден. Надявам се да не е способен на някакви чудеса в неговия край. Много силен сервис се спомни. Мейлот на изпълнение. Той на буквално по-острия дела. Само състезател от неговата класа, състезател, който скача доста високо, може да изпълни този прекрасен удар. Заслужава си аплодисментите и овациите на публиката. 23-19. Ивайло Стефанов. Атака в аут. Нападателят на Закса отцели мрежата. 24-19. Поредица от геймболове за нашия отбор. Ето го първия. Thank you.
Сеф Къп. Водим с 2 на 0 след 27 на 25 и 25 на 21 в първите две части. И сервира Николай Иванов за началото на този втори гейм. Трети гейм, разбира се, атака на фаулът, 1 на 0 за полския състав. Не ми се иска да правя такава аналогия, но тя се налага от само себе си. Не помните, че в матча от предишната фаза между Зират Банк, ЦСКА също поведе с 2 на 0 гейма, но в крайна сметка се стигна до много драматичен успех с 3 на 2. Разбира се, бих предпочел да няма такова развитие този двубой, да приключи по-бързо с 3 на 0 или дори 3 на 1, но просто отбелязвам, че развитието на матча до тук до някъде напомня на това, което гледахме в тъй наречения кръг на предизвикателството. Все пак да много ме опровергаят волейболиста на ЦСКА и да видим един победителен успех. 2 на 0 вече за поляците резултата, а тази топка, която донесе първата точка на ЦСКА, се върна буквално в физиономията на полския нападател от блока на Ивайло Стефанов. Започва зле, както в втория ген. Това е един от основните нападатели, така че... 3 на 1. В началото на втория ген, може да помните, поляците тръгнаха пак така с 2 точки предина, 2 на 0. След което ние изравнихме и имахме една много добра серия, която ни натрупа предината, с която спечелихме в средата на гейма. Да видим сега, дали ще успеем рано-рано да изравним. Лондо бе блокиран, втори опит за него. Майсторско подиграване. Сега, че блокадата е добре сложена, добре поставена, тройна блокада, през рамо поправата. Това е големия майстор. Значи си класата на този състезател. Много труден удар и Лондо до тук играе много добре от началото на матча. Всъщност не мога да кажа, че има състезател, който не се представя на обичайното ниво. Много хубаво спасяване на Ивайло Стефанов. Не застанало на място. 4 на 2 все пак за поляците. Откакто започна матча, не мисля, че има право Сашо Попов да е недоволен от някой. Играем на добро ниво, именно за това водим с 2 на 0, не е случайно. Това, което приятно чекане в този трети ген, отбора на Полша се ориентира да по-често атака в центъра. Това означава, че нашия сервис е доста слаб. Трябва да дигнем процента на силния сервис, за да може да не може да играят в центъра. Знаем силата на загуби на един разпределител световна класа, така че ще ни е много доста трудно. 3 на 4, Филип Мейл. Ето това, за което и ти говориш, когато принудихме поляците да играят мрежата, успяхме да блокираме тяхната атака. Успешна блокада на Ник Иванов. Много е важно един разпределител да направи една успешна блокада в един ген. Това означава, че отбора стои добре. Дава самочувствие на целия отбор. Той е най-низкият блокировач в нашия отбор. 4 на 4. Изравнихме бързо. Това е добре. Не позволихме на поляците да се откъснат. Наглед лошо си хвърли топката Мейл, но пък и заби с страшна сила в това полето. И 5 на 4 е тая точка. Изцяло я пишем на Филип Мейл, който с зверска сила заби и на сервис и след това при нападението. Малко рисковано при втората атака, но пък се получи. Върнаха ни жеста поляците и тяхна атака беше много мощна. Въобще няма много дълги разигравания в този матч. Много решително атакуват и двата отбора. Сански много сила и нещата приключват бързо в всяко едно разиграване. 5 на 5. Какво е си от полската страна на мрежата, но и ние се справихме. 6 на 5, Търклоно, блокаут. Имате по обяснение
търсят някакво обяснение от втория среда полските нападатели и състезатели. Не видях някаква грешка при... Няма грешка, претендира, че са много събрани в нашите нападатели и нямат възможност, визуална възможност да наблюдаваш топката. 6 на 6. Лесно отбора на Полша. Независимо, че водиме с 2 на 0 и с една прекрасна игра, мисля, че не са се предали и ще търсят максимално да ни затруднят до края на матча. Аут на Ивайло Стефанов. 7 на 6. Тази грешка ми изглеждаше непредизвикана. Топката му бе на така доста добра височина и бе удобна за отиграване, но случва се. Всеки бърка. Ето ви още една непредвидена грешка. 7 на 7. Ще има пауза след тази точка, който да я спечели.
донякъде шанс за полския отбор. Тройна блокада, която не позволи топката да премине, но тя излезе с може би педя във фал. 10 на 10. Доста тежък сервис. Браво на Салпанов, посреща много тежък сервис на Урнал. Това е много важна ситуация сме. Урнал наистина изпрати истинска бомба, но пък Салпанов се посреща добре и на нападение бяха неефективни. 11 на 10. На центъра 11 на 11. Малко механично двата отбора просто отиграват. Сякаш чакат по-важния момент към края на гейма. Така изглежда отстрани нещата. Иди сменя Михал Ручиак и двамата са посрещачи, просто явно не е доволен Стелмах от начина, по който Ручиак посреща в момента. Измъчиха се поляците с този сервис на Мейло, играем за точка тук и да видим кениецът дали ще може да завърши. Втори шанс за нашия отбор. Браво на целия отбор. Прекрасна игра в защита. Наистина страхотна атака на Портуондо. Двамата чернокожи състезатели в нашия отбор до тук показват най-доброто от себе си. Адски атлетични са, много им върви и нападат се с невероятна сила. 16 на 11. В нито една от двете части не водехме с толкова голяма разлика при втората техническа пауза.
сме се отправили към чиста победа, защото играем страхотно и водим с добра преднина. Мисля, че сме в отлична позиция да спечелим още този гейм и да приключим набързо с първия матч от полуфинала. Трябва да изпускаме този момент. Отбора на Полша може да се каже в нокаут. Ако само да не правим нашите грешки, трябва да бъдем внимателни до края на гейма, защото знаем тежката игра. Полаците не са слаб отбор, независимо резултата е в наша полза. Така че внимателно до края на гейма. Просто е екзотично да звучи. ЦСКА е на два гейма от финал в този турнир. Трябва само да спечели един гейм до края на този матч и златния в Полша, за да се класира на финала. Но това са доста далечни планове, да видим как ще завърши тази трета част. Филип Хайл на сервис. Няма докосване на Полшалото. Лопката е от... Няма какво да протестират отбора на Полша. Въртява въздуха Портондо и се опита да блокира, но явно не е имало докосване. 17 на 11. Още една смяна, още една резерва се появява на игрището. Него вече го виждахме. Вичак пак сменя другия диагонал Якоб Ярош. Вече свикнахме с тази смяна.
резервния разпределител влиза, за да изпълни сервис вместо центъра от Украина. До тук не носеше на поляците успех. Да видим. Пилърс. Няма такова изпълнение, аз лично не съм виждал с височина, с атлетизъм, такова нападение в център. Сигурен съм, че над 3 метра беше топката, когато я взе Теодор Тодоров. Много добре отскача този млад център. 16 на 20. Аз мога да насоча зрителите към предаването след волейболния матч. Ще можете при Крум Савов да изкажете своето мнение за това, което гледате в момента. Надявам се да се радвате заедно с всички нас за победата, защото натам сме тръгнали и вярваме, че ще спечелим още в този гейм. 21-16. Всички основания имаме да чакаме победа с 3-0. Все пак да не дърпаме дявола за опашката, да видим. 22-16, след като Тодоров внимаваше и буквално пусна топката върху главата на своя противник. Връща се Ручак на игрището, сменя бразилецът, когато не запомнихме с нищо. Сега Ивайло Стефанов. Сервис Тине Урнаут. Мисля си, че това е последната реална опасност пред нашия отбор. Не бива да позволяваме серия от сервиси на този състезател. Добре, че мрежата около Мекоти, първия му начален удар. И ние се отървахме от него на бързо. 23-17. Само две точки остава до чиста победа в този матч. Теодор Тодоров. Остър сервис Тодоров. Някой път не се получава. В общи линии има много добра игра от днес на Тодоров. Абсолютно всички състезатели от нашия отбор до момента са просто перфектни. Може би най-силният матч, който ЦСКА изигра до тук в евротурнирите. Да видим дали ще го завърши по същия категоричен начин. Не се разбраха двамата ветерани в центъра, но пък топката се още в игра и имаме шанса да спечелим. Искат тук носена топка от нашия щаб, но няма такава според рефера. 23-19. Опита се Портондо да хитрува, да подведе първия съдия. Имахме добър шанс, но Ники Иванов не успя да намери с достатъчно височина нашия център и атаката не стана така както трябваше. 19-23. Спечелиха убедително втория и третия с 25-21 и 25-20.
най-силният матч, казвам аз, който ЦСКА изиграва в евротурнирите до тук. И смятам, че това наистина е така. Ще видим дали и Сашо Попов и състезателите ще са съгласни. Но това беше наистина класно представяне срещу един отбор, който никак не е слаб. И който не случайно е достигнал до полуфинал на европейските клубни турнири. Сега ЦСКА е само на гейм от спечелването на място в финалите. Нещо, което звучи наистина повече от обещаващо. Говоря няколко думи за финал. Невероятен матч и много хубава победа. Невероятен матч, който не го е наблюдавал и загубил много. Да наблюдава нашия отбор на мога да кажа на европейско ниво. Спектакъл, заслужава нашата победа, играха всички много добре момчета. Пожелава им да няма контузии и от тук нататък да свършат добре матча в Полша, дори да не чакат златен ден. Аз ви казвам, че отзивите следват след около 2 минутки прекъсване и още веднъж ви анонсирам. След края на волейбола можете в предаването изящите Крум Салов да кажете своето мнение и да споделите своите емоции след този страхотен двобой. С тези кадри на радващата се ССКарска екипка и аз ви поздравявам и заедно с Бората Кьосов тук в коментаторския пункт. Невероятен матч. Връщаме се с отзивите буквално след 2 минути. Както и на нас, и да продължим и да направи така. Добре, победата беше желана, обаче беше ли очаквана за точно с 3-0 да спечелите полските отбори, знаем, че все пак винаги ви спъват. Еми, ние ги разузнахме добре, те също са ме разузнали, знаем си плюсовите и минусите. Успяхме да го направим това, което казахме на разбора. Радвам се, че така и стана, освен първия ген, където беше завързан, ги натиграхме категорично. Какво очакваш следващата среща, реванш? Еми, много тежко, там ще е много тежко, но. Ние в Турция ни беше тежко, ще се готвиме, ще дадем максимум от себе си. Дай Боже, продължим напред. Ами, много силен матч, особено за теб. Ами да, добре се развиха нещата и се облагодетелстваме с един добър успех. Очакваше ли за 3-0 да спечелите този срещу полски отбор? Категорично не очаквах 3-0, но показахме хубава игра и си взехме нашето. Ли ви е най-силният матч, Тодоре? Много, много добре играхте, този отбор не е толкова слаб. Да, може би това е един от най-добрите ни матчове, които сме изиграли и се надяваме да го повторим в неделя в Полша. Само един гейм остана, златния. Ами отиваме там първо да се сливем матча, пък тогава да мислим за златния гейм. Добре, благодаря ти. Господин Попов. Ще е по-голяма тежест дори от този. Изчакам. Тук кабела не стига, аз съм забравял. Още веднъж да припомним, уважаеми зрители, след наистина страхотна игра и мисля си най-качествения си матч от тук в евротурнирите, ЦСКА победи с 3-0 отбора на Закса. Евгений Иванов е готов да даде своето мнение. Как ти се стори този матч? Изглеждаше лесен отстрани, предполагам за вас не. Не. Нека хората не се заблуждават от резултата. Матчът въобще не беше лесен. Напротив, много, много трудно извоювани точки бяха абсолютно всичките. Добре, все пак срещу полски отбор, те не са слаб отбор. Очаквате ли 3-0 да спечели? Това е голямата изненада, може би. Ако кажа, че съм очаквал 3-0, трябва да ви излъжа. Но пък ако кажа, че съм се надявал те да вземат 2 гема, пак ще ви излъжа, защото всеки, който излиза да играе матч, се надява да направи максималното и да вземе най-добрия резултат.
срещата реванш? Много трудно. Много ще е трудно, защото те вече ще знаят нашите силни и нашите слаби страни. Ще са играли веднъж срещу нас и вече ще имат и практически опит срещу ЦСКА, така че много трудно ще бъде в Полша. Още повече там обстановката е както беше тук, само че ще бъде срещу нас. Тогава ще речете ли главно на златния гейм или ще се постараете да вземете победата още в... Не. Златния гейм е спасителния пояс. Значи ако може да вземем матча преди златния гейм, ще се постараем да го направим. А ако не успеем, това е плюса, който ние ще имаме, че ще имаме втори шанс. Геми, това ли беше чисто като волейбол най-качествената ви продукция според теб? Много, така много категорично, само на втория и третия гейм. Относно резултата, да. Относно техническото естество на нещата, трябва да се погледне статистика, за да се види вече как сме се справили в елементите. Но пак казвам, не се заблуждайте от това, че свършихме 3 на 0. Матчът беше много, много тежък и много труден. Всяка точка беше много трудна за постигане. Смяташ ли, че днешния матч беше ясен белег за това, че може да играете на финала и че заслужавате да играете? Ако те играят така и в Полша, абсолютно да. Разбираме ли, че те са били по-слаби, отколкото вие по-силни? Значи противник играе толкова, колкото му разрешиме. Ние днеска му разрешихме толкова, така че това е тяхното ниво срещу нас тук. Вижте, всеки път се надяваме да биеме чисто. Не бяхме урисани, сега чак победихме чисто. Резултат обаче малко подвежда. Отбора на полски отбор играе в всяка седмица по един-два такива мача. Заради това са опитни, не... публиката според мен не им повлия толкова много. И следващата седмица ще ни очаква тежък реванш. Ако мислим за златен гейм, защото сега ще ме питате, ще сгрешиме. Ще отидем, ще се подготвим. Тук имаме 2-3 дена за път и за подготовка. Ще постараем да направим добър матч. Дано да има шанс да ги усредим. Се сега до финала след тази чиста победа? Е малко по-близо от преди час и половина. Нищо повече не мога да кажа. Ще ли толкова силно престане подплатено, не само с категоричен резултат, но и с силна игра? Вижте, тук в тази зала почти непрекъснато играем добре, но резултатите бяха и първия гейм така изравнен. Ако нямахме късмет на края или ако не бяхме стиснали зъби, можеше пак да стане драма. Това е интересното на волейбола, че ситуациите много, много, много бързо могат да се променят за разлика от футбол. Баскетбол, където може нещо да накъсваш, тук изведнъж за нула време се получават разни обрати. Така че 3 на 0 е много хубаво. Най-накрая да доживеем тук да биеме и да не си задаваме въпросите защо само с 3 на 2. Така се е случило. Казал, че надскочихте за пореден път себе си или че днес просто показахте и това бе ясен знак, че сте готови да играете на финал с такава игра? Едното нито другото. Играхме на върха на възможности, така както се опитваме да го правим в нашето първенство, на всяка тренировка. Това е, може много хора да го повтарят, но за нас това е 100% валидно. Опитваме се на всяка тренировка да играем по този начин. Не мога да кажа дали сме се надскочили, защото няма да е коректно. Просто се опитваме да играеме. Очевидно, предполагам, ще се гласиш. Не мога да кажа. Преди 2 месеца, като бихме Казан, мисля, че играхме и може и по-добре статистически. Спорт е страшно нещо. Странно нещо и страшно нещо. Да не се подвеждаме от резултата. Не сме играли нещо много повече от предишните пъти. Това ми е мисълта. Иначе, уникален отново матч на блокада, страхотно разпределяне, добре посрещахме. Ние предимно ти по-малко или изобщо критикувахме феновете за това, че миналия път щяха да прекъснат мача. Време да ги похвалим, може би, след като този път всичко беше точно. Вие ги похвалете, защото ние никога не сме ги критикували. Ние ги хвалим. Човек на живо съм, не е така бе тук. Уважаеми зрители, мисля си, че така събрахме по-интересните мнения в минутите след края на матча между ЦСКА и ЗАГСа от Полша. Аз пак ви припомням, обаждайте се
има, ефирът е отворен съвсем скоро в канал 3 и кажете своето мнение за това, което видяхте. Сигурно съм, че всички вие се радвате. Може да се обърнем, Валио, все още цесарите, с които вече говорихме, Салпаров, Евгений Иванов, все още дават интервюта тук. Много са, предполагам, впечатлени всички, които гледаха този матч. Аз поне не съм виждал ЦСКА да играе толкова добре, въпреки че бе умерен Сашо Попов. И пак да повторим, само на геймс сме от класирането на финал в европейските клубни турнири. Нещо, което изглеждаше абсолютно невероятно като предварително очакване, когато започна участието в тази годишните евротурнири. Така че, мисля си, че видяхте всичко, което така си заслужаваше да се види. Надявам се ви било интересно и се разделяме тук от залата в Самоков.